на фона на връх Кутилка, ляво от мен, продължаваме моето бело приключение в полите на сините камъни над Сливен. След малко отивам към връх Кутилка, а след това към Първенеца. Финалната трама! Така, здравейте и добре дошли на връх Кутилка. Тази стръмна пътечка. Намирам се в резерват Кутилка и най-високата му част, именно връх Кутилка. Сливенския балкан. Сега ще ви разкажа малко повече за него. Резервата е създаден 1983 година. Общата му площ е 645 хектара. Резерватът е горски масив, обявен за опазване на съществуващите корен на над 100 годишна букова гора, съставена от вида мизийски бук. Самия връх е висок 1119 метра. Ето отново се откриват панорамните му гледки, който е разположен на юг от връх Българка, който е най-високата част, ето го там горе. След малко ще отида и там. А именно наподобява обърнат котел, откъдето идва и неговото име. Красота! Доста стръмно е изкачването към самия връх с колело, никакъв шанс, последните около стотина метра се носи на гръб. Но естествено не е никакъв проблем, дори беше удоволствие. След малко съм там горе, ето го, връх Българка, ще заобиколя просто север, през горски дом Българка, ще кача по туристическата пътека и може би ще се спусна от тук. И след това продължаваме на
оттам към Кулата и Карандила. Озаряващото слънце. И така насладих се на гледката към град Сливен, Кулата, самият връх, който е в краката ми. Сега се отправям към връх Българка. Хайде, си пожелаем успех. Се видим някъде долу на пътя. Газ! Вижките за самият връх е тук вляво от мен. Аз ще продължа към горски дом Българка. А насаме към местността Карандила, която по-късно ще посетя. Ето от тук. Местността, да улите, отивам там. А пътечката за самия връх е от тук. Тук и нагоре. Но това след малко. Газ сега надолу, след това отново ще наваксвам денивелация. И след порутената бивша хижа, горски дом Българка, превърната в един луксозен, приятен хотел, отново набирам демараж и изкачвам загубените 70 метра надморска и захапвам пътечката към връх Българка. Така, тук вече започва същинската част по изкачването, където няма как да карам велосипеда и все общо взето бутане. Thank you.
броени метри съм буквално от заветната цел. Това е именно най-високият връх на източна Стара планина. Връх Българка. Ето го и него! И така от Исполинът, връх Българка, източна Стара планина, с гледката към местността Карандила и телевизионната кула, където ще бъда след малко. Продължаваме надолу. Успех! От тук по пътечката. Ето го е връх Кутелка, където бях преди малко. Сега се отправям там. 360 градусовата гледка от панорамната площадка на връх Българка. Красиво съоръжение, но естествено, както всичко в България, не се пази. Тук е въпрос на време някой да усети гравитацията. Спасявам, че е лошо.
от тук на сетне само надолу до град Сливен. Няма да снимам, забравих си на гръдника. Така че тук си казваме чао и ще кача целия маршрут на 3.10 малко.